Разопаковам най-яката книжка за моминско парти. Как се стигна до там да разопаковам собствен продукт? Ами защото искам да ви го покажа. Кутия с книжка, която е подарък за булката от нейните приятелки, от нейните шаферки, кума. Сега я отварям. Вътре ви чака една картичка, написана от мен, както и водоустойчив стикер. Ето такъв. И ето я и самата книжка. Могат да се променят цветовете на дрехите, имената на момичетата. Разбира се, сменя се името на булката и може да пише с любов за Адимини, Вики, Гери и там каквото се сетите още. Могат да се добавят още много момичета. Какво се променя също? Лицата остават по този анимиран и много сладък начин. Променят се косите, формите им, цветовете им, цвета на очите, разбира се, и ако има нещо специфично. Минаваме към вътрешните страници, които са с универсални текстове, повечето от страниците, за да може директно да поръчате и да не се занимавате да ми пишете всичко. Но, ако държите, нямам нищо против. Текстовете може да прочетете както в сайта, така и в поста в Instagram профила ми. Може би една от най-яките части и моя любима е гърбът на книжката, защото съм измислила до анимираната версия да поставим и снимка на истинската булка. Надявам се много книжката да ви харесва, надявам се да ви харесва и опаковката. Може да ми пишете за съвети, какво мога да променя и какво още искате да виждате от мен. Ако искате да поръчате, може да ми пишете в Instagram или директно да поръчате през сайта ми. Благодаря, че изгледахте това видео.